Отдавна не съм правил такова клипче. Обучително. То не е обучително, може и обучително да се нарече. Тук съм си наредил тоягите пред мене, понеже ще правим един риболов на карабонар. На 23 май имам рожден ден. И жената тази година подарък. Ще ходим за 3 дена за риба. И съм решил да се подготвя, както всеки риболов, нали? Но до сега не съм снимал конкретно какво правя по време на подготовката. Този път реших да снимам там процеса за подготовка. Може някой да научи нещо от цялата работа. Горе-долу да видите, да ви покажа. Ще смеем и влакната, понеже нещо ми се прецака лаканцето. Взел съм 2 ролки гарнарче. Тук от топчетата виктят попъпи, всеки розови, показах ги там в TikTok. Това клипче ще е за YouTube. Ще има тук проби и много готино. Днес се свързаха с мен от Буковина. Скоро ще има показной на Буковина. Това е една румънска марка, която доста така ми харесва и уважавам. Следа ги момчетата, не само нашите, но и гледам и техните видеа в Fishing and Hunting програмата, която е рибарската. Така, взел съм си едни палети с копекс, които ще ги добавим към захранката, която ще видите по-късно във видеото. Едни старбайтки куки съм си взел, само че Power Classic Boil 4. Много са яки, не знам дали ще се види на камерата. Преди години ги ползвах доста тия куки. Но White Gape, формата White Gape, много са здрави. Понеже гарнари няма двойки. Не че не си харесвам и 4-ките, ама реших да пробвам и старбайтките. Отдавна не съм ловил с тях. Така, каква е идеята на подготовката? Тук сега във видеото ще видите смяна на влакно, понеже ми се прецака влакното. Седото е много добро влакно, обаче много мекичко и при борба с големи риби и много аванс става пастет. Който не ми е гледал видеята, нали, не знам какво ми е оборудването или сега попада на видеото. Аз съм Николай Желев, канала се говори за риболов на шаран, като цяло за риболов. Имам 3 тояги, впрочем имам повече тояги, не са 3, доста повече. Но тия да кажем, че са ми основните шаранджийски, като кълъфите са жерце. Това са ми първите кълъфи и не би ги заменил за нищо. Това са кълъфи на 4 години, може би, може повече. От 4. Не са мръднали. Дори да мръднете ето кашела, не са мръднали. Слънце ги е пекло, цвета, плътни са, дебели, за жалост мисля, че ги няма. Там труден е в носа, няма да ги внасяте, не знам. Макарици са ми Shimano Speedmaster с тунинг от мен. Шайби, боядисани капачки. Това е лонкаст, глупости говоря. Сърфкаст макара, по принцип е морска. Нали, използва се и за морски риболов. Като също съм си много доволен с Shimano Speedmaster, че както казах, сърфкаст, 14 000 размер, с оригиналната подложка събира точно 400 метра 0,35 влакно с идеално сечение, разбира се, защото ми се случи един път да си взема влакно, което не е с идеално сечение и събраха много по-малко. Пак се вложи 0,35. Пръчките са ми вид карп Exodus. 2 от тях са 3,25 либри, едната е 3,5, понеже объркана поръчка. Няма значение, разликата е минимална. Лепенки задължително си слагам да ми държат пръчките. Махаме лепенките и сега ще ми трябва ножичка. Сега трябва да махна влакното. Малко ми е жал да го прецакам, защото това са 1200 метра влакно, но е много меко и не ми върши работа. Иначе е много здраво. Мега здравото влакно. Няма късане. Тествано, топ. Но ще го смена с влакното на
Гарнер 0,35. За жалост Гарнер малко са се изтаковали и са направили ролките по 1030 метра, което е тъпо, защото реално ако искаш да ползваш цялата ролка, аз трябва да сложа 50 метра подложка на шпулата и 350 метра от влакно, за да мога да навия една ролка да ми стигне за трите макари. По 350 метра, въпреки че даже и 350 няма да стане, защото това реално е 1030. Ако е по 350, ще са 1050 метра, 20 метра не ми стигнат. Не, че е някакъв фактор, една чупулите ще е 20 метра по-дълго, по-къса, но все пак може да го направят по 1230 метра и една шпула да ви стигне за 3 макари по 400 метра. Влакното е доста хубаво, също е сърфкаст. По принцип е, да кажем, морско, както и тази Quantum, което ползвах преди. Много добро влакно. С Гарнер не съм ловил конкретно аз сега, но мои приятели го ползват от доста време. Казват, че е топ. Време е и аз да го тествам, за да си кажа моето обективно мнение. Надявам се да имаме доста удари и калванета. Сега ще демонтирам макарата от пръчката за сега. Защото трябва да освобода тия 1400 метра влакно. Да го освобода. Гора глупости, баца язенка. Няма ги освобождавам, а ще ги махна. За махането по най-бързия начин и безболезен за мен, нали, има много варианти. Мисля да взема дрелката и една така шпула имам в мазето с един болт и да префърва влакното. Обаче реших, че няма да се занимавам, защото от тук 2 по 400 са 800, ще ми стана 230 метра влакно. Което влакно ще отида в мазето за резерва подложка, ще си го напиша. От тук ще взема само 400 метра и ще ми останат 630 метра, които ще отидат в сака за резерва, защото винаги трябва да имате резервно влакно. Не се знае кога, какво може да стане, колко метра могат да сипете от влакното и е хубаво да си имате едни 400 метра или там да си напълните шпулата, да може да си продължите риболова. Особено ако сте на диво и прецакате 200 метра от влакното или скъсате на 140-150, 2-3 скъсвания и шпулата свърши и пенсионирате въдицата за риболова. Та така, аз съм го показвал и друг път как си махам влакното. Поялничето. Сега ще го включа в контакта да се загрее. Така, поялничето се е загрело доста. Охманул, огин. Взимам си шпуличката и бавничко. Единственото нещо, което трябва да внимавате при това нещо с поялничето е да не си разтопите подложката. И не го правете. Това не е фокусирало. Не го правете. Защо не фокусираш? Не го правете върху пластмасови шпули. Не мисля, че е много удачно. Е така, като го разцъкам с поялника. Хубавото е, че не се оплита. Сега трябва единствено да внимавам да не си разтопа подложката, защото тя е пластмасова. И стане съкатук. Не, че не мога да си разпечатам вече на принтера подложка, но все пак да не я прецаквам. Който не знае, сайта ни е горе в ляво, bgriva.eu. Занимаваме се с 3D изделия за риболов и не само. Има още един сайт, HeraPrint, който е свързан само с 3D изделия.
по всякакви поводи. Да си разтопа това. В момента го правя бавно, защото съм с пластмасовите подложки. Иначе, ако шпулата е изцяло метална, нали, няма пластмасови подложки, до сега съм забил боялника и да съм го махнал за 2 секунди. Готово. Малко зад кадър, защото по принцип си не виждам. Ми трябваше малко зум, за да не си прецакам подложката. Всичко точно. Около 400 метра влакно. И така, действам сега другите две шпули и после ще включа навиването. То е така. Какво правим сега? Ето ги шпуличките. Взел съм си едната макарица. Само едната ще навива. Другите няма смисъл. Навиват си влакното, просто местите шпулите. Тенджерка. Много хора от вас са го виждали, може би има и хора, които не са го виждали. Влакънце. Топиме в тенджерката. Даже ще го оставим така. Капак стъклен, който има дупка е тук. Аз в тази тенджера си варя царевици и зверове. Пронизваме през капака влакното. Захупваме тенджерата, само че това капак на тази тенджера. Супер, да ме подскочи. Ще разберем после. И поправим. Правим си един клюп. Един клюп. Тук има някакво ръбче, което не ми харесва. Напипаме влакното доста добро. Аз съм правили друг път тестове. Даже който ми ги гледа в TikTok има. Правим един клюп. Размера е 0,35. Като килограми беше мисля 6800. Да, 6800. Като това да не ви притеснява, защото 6800 това е мъртва тежест. Не забравяйте, че имате аванс, въдица, доста фактори. Аз си правя един обикновен възел. Стегам хубаво, за да стане тънък. Не, че на 400 метра ще има значение дали е дебел, но да не е груб възел. И отрязвам плътно. Отрязвам го плътно. Взимам си една шпула. Слагам си я върху макарата. И навивам аванса, капачката. Когато сменяте влакно и навивате ново, винаги аванса затегнат стабилно. Обръщате скобата и тук е пениза за слагане на влакното, понеже си правите един такъв клюп. Ето това обикновения, прекарвате влакното през скобата, през това. И след което се получава това нещо. И тук има значение как ще го сложите на макарата. Ако го сложите така и обърнете скобата, то ще се върти наобратно и няма да затяга. Затова го слагаме посоката на затягане. Надявам се да се вижда. Нали? Слагаме го така и ето сега се затяга. По този начин, как да го покажа, ето сега макарата като върти и то ще се затегне. Ако го сложим наобратно, то ще се отхлабва и ще стане това нещо. Така че слагаме го тук и за да се подсигурим, това съм го учил от дедо ми, понеже шпулата това е гладко, правим ето това нещо. Не знам дали ще мога да покажа правилно. Ето, кръстосваме, прехвърляме към шпулата и правим един допълнителен клюп възел. След това обръщаме скобата и правим няколко намотки. Ако се празаля, ето сега спира да се празаля,
Сега ми е малко по-трудно, защото съм свалил макарата от въдицата. Но сега ще я сложим на въдицата, за да може да затегнем хубаво влакното. Ето така. Малко по-нагоре. И аз ще подпирам въдицата с две ръце и с две крак. И почваме да навивам. По този начин сега в момента влакното се измива там от фабричните греси, нарежда се хубаво, като е във вода и както виждате с капака с тенджерката не пръска вода и так му ще да кажа, че не подскача, само че се спря. Ще обърнем шпулата наобратно по този начин и почваме да въртим. Тя само че капака не ми от тази тенджера и сигурно ще трябва да сменим тенджерата на следващата шпула, но ето, намести се. И тук горе с пръст придържам към въдицата, за да може по-твърдо и стегнато да е влакното. Много пъти са ми задавали въпроса докъде си напълна шпулата. Сега имам възможността да обясна докъде се пълни шпулата. Та така, навмотах влакното и сега ще ви покажа, само ще дам малко пауза да сваля шпулата. Та ето готовата шпула. Докъде трябва да се навива влакното. Погледнете шпулата, само да фокусирате. Тук шпулата има едно ръбче. Сега ще ви покажа ненавита. Ето е ненавитата шпула. Ето този ръб вътрешния. Влакното трябва да е наравно с шпулата. Ето трябва да е наравно с този ръб. Не го навивате до външния, защото ще стане беля и не надминавате този ръб. Даже рано, ако се позагледаме малко, предобрясваме с някой друг метър, но това не е проблем. Така че, ето докъде трябва да се навива влакното. До вътрешния ръб на шпулата. Като направите така с пръст, да минава плавно, а не да подскача или да вдлъбва. Така че, горе-долу перфектно навито влакно. И много готин цвят. Надявам се, че вечерта ще се вижда злобно. Продължаваме натам. Намотавам другите две шпули. Съм готов. Един съвет за тенджерите, за шпули, защото обърках тенджерата с капака. Трябва да е с равно дъно. Она имаше скосени части и пречеше на влакното да застане къде трябва. Сега тази не е така. С равно дъно е. И капака, най-важното, че си е от нея. И сега няма да имаме проблеми, като преди малко. И влакната са навити, шпулите са по макарите. Мисля, че цветът е брутален, шпулите редат, това макарите редат перфектно. И докато си навивах шпулите, размишлявах над една теория, понеже мекия ми литкор нещо ме предаде, не този. А ето този ми се извади. И се чудих аз, сега ще поровя в сака, много яки ловца, гарнарски са пак, да видя какъв флуорокарбон имам. И ако имам 40, ще ловя с флуорокарбон. Даже 35, ако имам, ще смена литкора с флуорокарбон, да видим какво ще стане. Не съм запознат на гила дали имам миди, но ще видим. Сега ще го реша и се включваме пак. Та така. Още съм взел решение. Какво ще правя? Ама чай да видим тук. Кой му сака?
Скоро имам 3 готови литкора от Гарнар, които само бързо ще ги оборудваме с олово за риболова. Ще почна да лова с инлайн, пък ако нещо има проблем с закачки, ще сменим с Safety Clips. Така, сега да видим къде са ми вирбелите. Тия двата ги пенсионираме тук кръвчето. За трябва да изкопам два модела на ричманки. Два, защото... не, трим трябва. Не това. Стопери, мопери, удница, батко. Окей, нямам три. Имаме тук трети. Добре. Малете си ми последните три. Трябва да се заредим. Никъде съм вързал и съм ги прибрал, ама кой ги намери. Със сигурност имам някакъв вързани. Обаче, сега ще чуя дали да не взема да налупаме тия 120-ки. 120-ки, защото те са лекички. Но има и друго. И такова го имах някъде. Ето. Тук. И те ще ги оставя резервни. Да. Те ще останат резервни. Пък ще си вържа тия трите да са готови. Ще имам едно резервно, значи 3, едно резервно и 3 сейфти клипса готови, вързани за аварийни случаи. Така. Сега трябва да отворим всяка мале лудница. Масички. Който иска масички, bejerila.eu. Скоро ще пусна едно giveaway за масичките. Ще прекараме тия много ми харесват готовите гарнарски литкори. Уловни, идеални. Че се удариха. Тук си е със сламка. Супер. Само че и то ще го пенсионираме, кога хора на нов риболов. Предпочитам да не рискувам. Само че ще ни трябва някакво влакно твърдо, корда. Ще пробваме с един възел. Абсурд. Прецаках литкор аз. Не. Без тръбичка няма да стане. Обаче това е много тесна дупка. Както и тази. Също е много тесна. That's is not good. Най-вероятно тези уловца конкретно ще отпаднат. Бако кога реши, че ще направи нещо, значи като каже, че ще стане, ще стане. Трите улова направени с твърд литкор. Бързите връзки, ричмънкито. Как го направих? Взех тръбичката. Прецаках една тръбичка, да? Обаче вкарвам литкора, изтърпвам го силно, загрявам с запалката, дърпам рязко и то си разширява дупката. И вуаля! Имаме 4 литкора, бързи връзки направени. Сега ги слагам инлайн, бързи връзки, глупости говоря. 4 уловца готови с инлайн и литкор с твърда сърцевина. Ей. Помисли го малко и нещата се получих. И така с нощи накичих всичко, вързах тъкъме, смених влакно.
Сега сменяме батериите. Време да сменим батериите на сигнализаторите, защото са на много време. Не вземем да изгърмим. Не, че тук не си са някакви резервни. Най-яките батерии. 100% гаранция. Power. Panasonic. Майсторски риболов. При майсторите в Слатина, който от София, ходя при Светло и си купува такива батерии. Няма грешка на 2 години. Ти са едни китайчета, защото тогава Светло нямаше батерии. Това и ето това с китайчета. Въпреки че с тия китайчета се издържаха доста време. Ама то почна да се изключва няколко пъти. И така. Слагаме чисто нови батерии, да сме сигурни, че няма да има ядове. Подготовката продължава. Да ви кажа само как се прецаках. Си мислих, че вчера е 21 и че имам един ден, а се оказа, че имам 2 дена. Така че бадила седех с нощи до 2 часа. Нищо. Важното е, че съм готов почти. Падам 15 батерии. 2, 4, 5 по 3, 15. Да, че се замислих. Толкова ми се спи, че ми е си резна главата. Че с нови батерии сигналчетата са готови. Какво ми остана? Да забъркам манджата и да сме чубас. Така те. Продължаваме подготовката за риболова. Успях да се свържа с... По-точно Буковина се свързаха с мен. Трябваше да организираме по-натам един риболов, ама се усетих, че обърках дните и бързо се организирах. Момчетата ми изпратиха, който не гледа видеото. Може да влезе в TikTok, там има 10-минутно видео, представяне на всички продукти. Бързи бавни топчета ягода с карида. Спот микс, който е Tiger Nut. Вътре има нарезани накълцани тигрови пастъци. 20 топчета и сега ще го отворя, ще го видите. И това всички видове с тръв. Там в клипчето се усетих, че нещо не казах за Amino Liquid бруталка, който ме следва отдавна. Значи на Perfect Bites много ми харесва и дава много добър резултат. Едно към едно. Вкуса. Не съм го опитвал. Аромат много близки един от други. Консистенция различна, но ще умериш по същия начин. Значи топ. Ще го тестваме задължително. И сега вече докарал съм колко са? 5 кофи и почваме да бъркаме манджа. Манджорно. Трябва да режем топчета, семена, глупости. Действам. И така те. За сега съм решил да наблегна на Буковина. Буковината Байц. Тези са бързи топчета. Ще сложим и бързи, и бавни. Сега ги отварям за първи път. Не съм ги отварял до сега. Топ. Това търсих. И на камик. Ама тия са бързи. Меришат много яко на ягода и скарида. Режеме и действаме. Така. Ще накълцам малко. Не малко, направо целият пакет ще го накълцам бързи. Всички топчета ще ги нарежа, въпреки че бързите може да не се режат. Но айде поне половината пакет ще ги накълцам. Защото трябва да има и едри частици. За сега режа с Rich Monkey, ама скоро ще видите новата резачка. Даже е готова, но просто утре заминаваме и нямам време да се занимавам сега с нея. Ще накълцам малко. Мале. Тия топчета са много твърди, латко. Аз къде обяснявам, че 60 кинта, ама не е като малката. Понеже малките ги раздадох и нямам сега от нея. Мога да режа по 6 топчета, ама вече съм накълцал повече от в момента, защото първо пълненето ти отнема доста време. Второ, натиска при толкова много топчета е огромен. Направо стискам с колената, за да мога ги срежа, а не с ръце. Докато при малката так
както и показах на клипа, ама го изтрих заради глупавия румънец. Няма проблеми, всичко е точно. Новата резачка е брутална. Скоро ще я има в сайта. Та резачка, ако изтиска, докато ни нарежа тия топчета, ще е добре. Така, спирам за малко да ги нарежа и после се включвам пък. Мали, останах без ръце. 1 кило бързи наклюцани. Сега, какво правим сега? Там си много да кофа. Така. Малко рибни пелети. Слагаме рибни пелетки. Да има. Отваряме спот микса. Да видим как мирише той. Къде му пролезе, да. Супер, всичките турбички са с цип. Отваряте и после му си го запечатате без проблем. Така че, тази кат работа си. Личи си, че са вкарали умисъл хората в това, което правят. Това смърди брутално ладко. Направо не мога да не ви го покажа. И консистенцията е зоб. Много як. Топченцата са твърди. Обаче е нещо перфе. Сега какво ще направим? Тук имаме нарезани топчета. В спот микса има цели. Взимаме малко спот микс. Ръсим. Добре разпределени са топчетата в микса. Тук има нещо се е сплескало. Обаче мирише на пастъци. Слагаме 3 шепи стабилни. Айде, 3 двойни. Сега ще сложа още една. Така. Така, сме готови с плотничето. И сега, какво правим сега? Трек. Отваряме един пакет бавно. Тъпото видео ми се обърнало настрани, супер. Нищо ще го правим после. Така те. Клацнах още 1 кило. Сега ще сложим и 1 кило половинката, с копекс. На сенсас. Палетки. Жалка. Трябва да оставим малко место за семената и за царевицата. От моите семена кило. До тук сме на 2 кила топчета, около кило и малко пелети, спот микс. Майко, как наричат тия семена, направо красота. Идеалка. Само царевицата ще я добавя утре, въпреки че тук има достатъчно царевица в семената. Мислих утре да добавя на гьола, ама ще преценим в последствие. Да ги добавим после. Или не. Но най-вероятно ще добавя около половин килограм царевица. Не, тази кофа няма да е с царевица. Другата ще е с царевица. Тази ще е само топчета, пелети и такива семена. А другата ще бъде с царевица. Така, ето го ликвида. Аминоликвид. Разбиваме хубаво. Много гъстичък. Като кафенце. Като кафе.
Даже като тия едно време, като отвориш и да оближиш капачката. Майко, страшна работа, такова. Така. Сега ще направим ето така. Ще го сипеме половината. Красота. А как мерише? Так мерише. Да не хареса на шараните. Да, но цели ми време, да, че... Да, но цели, ме какво дойде. Ако си намеря... да, лопатата къде си оставих. И почваме да бъркаме, бате. Почваме да бъркаме, батенце. Та прекрасна манджа. Майко мило, майко мило. И после остава да не кълват, бате. Където ще ти? Едва да не е на работа, така вика торта. Бъркаме. Качим сухото отгоре. Ликвида да се разпръсне хубаво между топчетата и пелетите и семената. Ще ми от друга страна камерата, че става лева ръка. По принцип е ползвам само за писане и ядане. И бръжи ми умалела, като трябва да направям. От към семена. Май прекалих с ликвида, защото се размърде жестоко. Нищо. Трябваше да служи по-малко. Все пак сега ги тествам. За следващия път ще знам, че е достатъчно и половината от това, къде си пах. Защото мерише наистина много силно. Често казвам, в случай се получи една много злобна захранчица. Много злобна захранка се получи. И какво да кажа? Освен, че мерише брутално и има доста хранителни вещества, които шарковеята трябва да са доволни. Така. Йоп. О, петичка има тук. Има една петичка. Сега, какво правим? Това ще остане така. Топчета, пелети, семена и от тигровия фъстък микса. Сега ще забъркам втора кофа с същите топчета, само че ще добавя малко рибни. И втората кофа ще бъде вече с семена и царевица. Ще има малко повече царевица. Да видим какво ще стане. Къде ще даде повече резултат. Дали с добавена царевица или с по-малко царевица. По принцип обичам да си бъркам една такава кофа сладка и една кофа рибни. Но сега тестваме буковината и ще бъдем само на сладко, като ще добавя съвсем малко рибни пелети и бързи рибни топчета. Така, продължаваме да бъркаме манджа. Отделно си имам още една кофа около 5 кг, която ще бъде така дълбока резерва за хранка. Останала от преден риболов, защото не знам дали ще ми стигне, обаче това нещо е много силно. Не сипвайте половината на 5 кг, сипете една четвърт. Много мерише, брутално. Направо. Обаче на аромата е едно към едно с Perfect Bite, които ви няма в България. И това е много добре, защото го има вече. Разбрах, че има алтернатива, както и топчетата едно време ще на Starbite, чесън и рак. Майко. Да, но има резултат. Но има резултат на топалки. Наколкото разбрах, има доста шаранета. Такива между 4-5 кг. До 10 мисля, че, ама ние гоним над 10. Така че продължавам да бъркам. Ай! И второто кофенце е готово. Още 2 пакета буковинка.
Само, че мислех утре да сложа царевичката, ама служих днеска 5 лопати от сместа за Tiger Nuts Spot Mix. Служих си пак пелетки с Copex. Мислех, че имам пелети ягода някъде в мазето, ама или съм ги изкрил дълбоко, не мога ги намеря. И така, останахме само с Copex. 1 кило служих семена и 1 кило от моята си царевица, киснатата от миналата година. Така че вече имаме 10 кила манджа и имам още 2 кила буковина, около 2-3 кила спот микс и още, не знам, 2-3 кила топчета рибни. Така че мисля, че ще ми стигнат. Взел съм още 2 кила царевици и 2 кила семена. Няма го закъсваме за захранка, ще стискаме. И не му се гледам през брада, за какво си манах брадата. Така те. Това е видеото, как се подготвяме за един риболов, по-сериозен, така да го кажем, защото са 3 дена. Утре почвам да снимам за новото видео. Успех на сука на всички и дано се разпишем, очаквате видеото от най-после от Карабонар. Чести имена съм много скаран. Айде, успехи на сука!